И здравейте, приятели! Днес промених резолюцията на видеото, така че мисля, че ще лагва по-малко и ще играем Майнкрафт. Мислих да правя епизод, в който ще играя всички игри, които имам на телефона. Откъде съм много развит. Добре. Мислих да правя такъв епизод, обаче просто се отказах, защото просто не ми се прави. И между другото, ако искате да знаете нещо, в предишния си клип, мисля, че се казваше Minecraft Duels брат ми #3. В description съм написал твитъра ми и надявам се, ако някой иска да зададе някакъв въпрос или да направи предложение за някоя игра, или просто е искал да ме пита нещо или нещо такова, просто да пита. В предишното си видео съм написал и радвам се, че изобщо имам гледания. Дори радост за мен, вече имам 1 сабскрайбър. Обаче като се замисля PewDiePie колко има, 24 милиона. Просто това е уникат. Той е просто... Надявам се някой ден да стигна половината на... Какви глупости говоря. Надявам се някой ден да стигна 1 милионна от неговите сабскрайбъри. Защото... Не, че не се радвам на 1 сабскрайбър. И това ми е достатъчно. Просто радвам се, че хората дори малко проявяват интерес към клиповете ми. Вече имам клип, един от клиповете ми, първа серия на Minecraft Duel Survival, Duel с брат ми. На един от клиповете имам 7 гледания, а на другия имам... Колко бяха? На другия имам 5. И много се радвам за което. Изключително съм щастлив. Ето ги, добре. И исках пак да благодаря на всички хора, които са гледали клиповете ми. Надявам се този път да не лагва толкова. И така. Извинете, ако няма да ме чувате или ще чувате музика, защото мисля да си сложа слушалките и да си пусна някаква песен, защото... Отвори се, бе. Там прапичка. Кирчички. Добре. Така. Слагам си слушалките. Надявам се да продължите да ме чувате. Така. Надявам се да ме чувате. И сега ще пусна музика. Хайде, бе. Добре, ще я пусна ръчно. Надявам се да не прекъсна. И вижте какво имам. Оле, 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 оле. Добре, ето. Тук мога да си ползвам магийката. Не знам какво е това. Някакъв Clean Master мисля, че беше. Да, сигурно. Така, мисля, че ми лагна. Айди ва! Гледай какво стана. Виждате ли? На това му се вика лак. Добре, оправи се. Пускам. Така. Няма да говоря много. Ще слушам музика.
Да, махам се тук. Така. Качвам се тук. Продължавам. Между другото, в description ще напиша, ако ви харесват тези песни, ще напиша имената на песните и артистите. Така че, да. Hell yeah! Това беше едната. Това е другата. О, бати късметлията. Monsters descend, feeding on us. There's no centrifuge. Breathing the hate. Turn away. Run away from all the things we have to do, and it takes away our hearts and their souls. It's like we're
Между другото мога и да свиря на китара. Тая песен ме подсети. Някой път ще заснема клип специално за това. Не искам да се хваля. Просто така. За информация. Така, батър. Да се опитам да направя. Така, това бяха двете песни. Това исках да ви пусна. Надявам се да ви е харесало. Също така се надявам и клипа да ви е харесал. И мисля това да е финала на клипа. След точно 2 минути само си сложа камъните огради. Добре, довиждане до следващия път и надявам се да ви е харесало. Чао!